вода, минерална вода. Но най-добре е да пиеме вода, която сте хванали между ръцете. Подържали сте няколко минути. Пожелали сте си нещо добро за вас, за ваше здраве. Ако можете, желаете и вярвате, повдигнете горе-долу. Ето тук двете ви чакри да я понапълнят отколкото ръцете. И пийте от тая вода. Живи и здрави!